Здравейте! Сега ще си направя един клип на моя двор. Нашия двор. Това е къщата на съседите, нашата е тази. Ето я къщата. Това ни е входната врата. Тези туи не вървят много заради този прекрасен смърч, обаче той е разкошен. Не си го давам за нищо. Така. Това е рододендрон. Божур. Божурите виреят много добре на тази кисела почва. Оказва се, че това е кисела почва. Също така розите, карамфилчета. А тук имаше един евонимус, който щеше да умре, ако не го бях преместила. Това тук е също рододендрон. Надявам се да тръгне добре. Тая стеничка ние си я правихме. Страхотни станаха. Този плочник също. Това е моя изработка. Много му се кефа. Тук тази врата също. Ние си я правихме. Сега цокъла, измазването предстои. Така. Този смърч някой път ще го махнем, може би. Той е доста по-рехав. Но пък не бързам да го махаме. Така, ето тук така. Тия той са много хубави. Ето ги всичките тук. Пред тях има ягодки. Това е розов храст червен. Всъщност това е японска дюа или див лимон. Люляк. Тук има. Това е отдушника на септичната яма. Това е салвия. И почваме малините. Трябва да се разредат малко, да се почистят. Но са страхотни. Това тук е един хубав кипарис. Не си спомням, лъжи кипарис май беше. Така. Сега, това е жив плет. Пак люляк. Този жив плет е, как се казваше? Пираканта. Пираканта. Това е върбичка. Не, брезичка. Брезичка. Това тук е... как беше, бе? Как ми изчезна името? После ще се сета. Тук съдиме картофи. Да, ето, някой ще се сети по това. Много известен храст. Как ми изчезна от името? Името от главата. Така. Това е лешник. Но искам да се върна първо насам. Липа, която ще махаме. Понеже е стара. Но тук долу има нова липа. Ето тази. Вече порасва. Тук има храстчета. Евонимус това. Розичка, карамфили. Момини сълзи. Така. Това е някаква лъжа лайка. Я взех от една поляна. Тя пък взе много да се разпространява. Тук това трябва да се почисти. Това е на хубаво кипарищче. Нана аурея. Мисля, че се казва бяла пероника. Тук има едни гладиоли, които трябва да ги изчистя. Това ни е външния душ. Ето тук терасата. Първо предстоят още промени. Външния душ стана хубав. Това е стъкло. Отгоре слагаме бидона. И вътре плочките. Много ми кефът. Така. И сега продължаваме натам. Така. И тук има разни храстчета. Това жълто е страхотно. Това е страхотно. Това е лешника. Лавровишната.
което доста урязах тази година. И сега ще ви покажа басейна. Така. Оп. Ето го басейна. Ние сме го покрили, но скоро ще бъде открит. Някаква подправка жълтичката. И тук има цветенца. Ето басейна, вътре са събрало плътно, много тясно. Това е розмарин. Това е розова лавандула. И това е нещо, което не знам как се казва. Ето ми ги страхотните чимширчета. И това дръвче е синя слива. Това са чимширчетата. Тук пред тях смятам да насъда още нещо. Така. Декоративни хращчета, нещо като алпинеум. И тук разни неща. А това е дюлата. Страхотна дюла. Много миришат цветовете. И тук стигаме до лавровишната. Продължаваме нататък. Сега. Това е външна тоалетна, която не ползваме. Това бидон само загрузява снимките. Но скоро валя и сега изгря слънце, е страхотно. Тук ще има домати. Това е лук, чесън. Тук също ще има домати. Това там са картофи. Това е арония. Тук малко поглед към къщата. Събираме дърва. От терасата има стълбище. Миналата година отворихме този прозорец и направихме тия кепенци от стара ламперия. Стана страхотно. Цвета много ме кефи. И цвета на фасадата просто го бодисах с фасадна боя. Ще видим, трябва да се измажа още веднъж и окончателно да се бодиса. Мисля и на този втория прозорец да сложа също такива кепенци. И цокъла. Цокъла ми е малко болна тема. Все повече искам да го направим. Иначе тук пътечката около къщата е готова и стана хубаво. Аз ги подреждах тия плочки. Харесва ми да правя такова нещо. Ето и тия бордюрчета. Тук ще има магданос, някакви такива работи, подправки, копар. Така, ето това е магданоз от миналата година. Ето тук също има разни неща. Тук има един прекрасен едролистен киселец. Пообрая го доста, но пак има от него. Ето е тоалетната. А това отгоре е лозе. Рязах го, дано тази година добре съм го отрязала. А ето там под лоста също има две млади лозички. Миналата година дадаха хубаво грозде. По-хубаво беше от тия старите, може би и малко по-устойчиво на заболявания. Добре, сега, след малко снимам, правя си клип. 2 бидона. Да, за пицата бях забравила. 2 бидона с вода. Трябва да спра, да поръчаме една пица. Добре, след малко ще продължа.